момента, скъпи приятели, се намирам в Асеновата крепост и не можах да ви разкажа от това видео, защото 5 минути и 10 секунди да го пратя във Viber, да го кача в лаптопа и то Viber повече от 5 минути не може да издържи. Ето го българското знаме, което виси тук. И ето я сега и църквата Света Богородица Петричка, която бяхме в миналото видео. И тук има някакви... Тук има панорамна гледка към Асеновград. И така. Наистина, приятели, ако ви е харесало видеото, моля да ударете ми един лайк. Ще се радвам. Чао и до нови срещи!